И така, пригответе се да видите първия сблъсък тази вечер. Тази среща ще се проведе по професионалния правилник в ММА. Три рунда по 5 минути. Категория супер средна до 77 кг. Георги Петков! Синият ъгъл, Алексей Христов. Моля, приветствайте Георги Петков! Срещу него в синия тъгъл, с лично тегло от 77 кг, е дебютантът в ММА. Шампионът от аматьорския ММА турнир, представителя на Варна, Алексей Христов! Рефер на двубоя Михаил Цонков. Добър вечер и от мене, от коментаторския пул, приятели на бойните спортове, а ММА е есенцията на всички мъжки сблъсъци с правила, разбира се. До мен радвам се, че е Росен Димитров, един от най-голямите герои на този спорт в последните няколко години. Росен, е, наистина се радвам, че си за мене, защото имах нужда от точно такъв анализатор като теб. А пък аз съм Камен Петров. Ще видим този матч, а пък после ще ни разкаже Росен за последните му случки от спортната му кариера. Този матч, който ще гледаме, е, както ви каза и водещия, Георги Петков срещу Алексей Христов. Георги Петков е един младеж на 17 години от Стара Загора. Винаги е била много силна там школата. Даже чух, че имало 40 клуба. Вярно ли е това, Росен? По принцип знам, че там много се тренира. Имам доста приятели, които се занимават с джудо, самбо, ММА и така нататък. Росен Русев е там. И
ставали страхотни тренировки, Пеню Пенев. Доколкото виждам, Георги Петков, както съм го гледал и преди това, това 17 годишно момче, предпочита боя от стойка. Това навероятно се дължи на това, че негов треньор е Краси Джамбазов, който е и бивш боксер. Така че сигурно наблягат на това. Момчето е по-напористо, тръгва по-смело в боя. Ще видим какво ще стане. Той още повече, че тренира и борба доста. Той е заедно с Никола Николов в залата по борба в Стара Загора. Така че сметам, че няма да има нищо против, ако двамата легнат на земята. Това, което според мен е и ти, майче, предпочиташ, поне от моите наблюдения. Да, но все още се дебнат, различават се. И сега един неприятен удар. Слабините. Дано да не е фатален, мисля, че не. Виждам, че болката обаче е доста силна. Той и самия удар беше доста резък, а пък и попадна точно, да си кажем, между нас. Така че, но предполагам, че до една-две минути ще мине. Доколкото знам правилата, 5 минути имат право за възстановяване. Те играят все пак с миди и тази мида предпазва все пак. Точно така. Това е един пластмасов бандаж, който се слага в гащите, да го наречем така. И той пада слабенина, но въпреки това болката си е болка. Сега е много предно Маваши. Влезе, но още така се проучват противниците повече, отколкото да търсят нападателно. Ето го сега, опит за тейкдаун. Няма. А, сега добре от страна на Георги Петков. Да, взима доминираща позиция, но все още не е взел. Да, свали го. Сега вече партер работа. То си личи, че двамата са тренили доста продължително и натепиха, така че... Сега взима доста доминираща, но е изпусна. Опит за гилотина има. Изпусна го Георги Петков. Георги Петков е с по-гъщ за гъщета. Пане го е хубаво. И го отиши. Победа за Георги Петков с увишаване. Виждате как бързо понякога завършват схватките в ММА, приятели на бойните изкуство, но от своя страна пък и публиката реагира твърде емоционално, защото и имаше тази победа, драматичен край. Да, доста добре го хвана плътно, нямаше как да избяга, кръстос с краката. То трудно може да се види от нашия коментаторски пулт точно как се развиха събитията, но според мен притискането на Гракляна беше твърде силно. Да. Нямаше възможност Алексей Христов от Варна да натисне. Победител с гилотина, състезателят от червения тъгъл, Георги Петков! Ще поканя на ринга да се качи господин Саша Волкович, менеджер и селекционер от Сърбия. Той ще връчи награда на победителя. Аплодисменти за Георги Петков!